Здравейте! Днес сме на пчелина, за да направим едно есенно третиране на пчелите против вароатоза и против нозематоза. Като за това ще използваме против вароатозата Апивар, а против нозематозата тази година ми препоръчаха Нозестат. Преди съм ползвал Нозевит и Ноземат. Горе-долу всичките са подобни на билкова основа. Сега ще напушим пчелите. Нозестата го разтварям във вода, в захарен сироп 1:1, като на 1 литър се слага 5 мл от препарата, като това нещо трябва да се повтори през 3 дена 2 пъти и после през една седмица още 2 пъти през 3 дена. Така го дават в листовката на препарата. Аз съм го направил малко по-силно, понеже най-вероятно няма да имам време през 3 дена да го направя, ще бъде малко по-дълъг периода. Да покажа гнездото. Общо взето е в тази част, като че ли по-голямо, повече ориентирано. И съответно тук ще сложа лентите от ноземата, от Апивара. Лентите предполагам, че няма човек, който да не е запознат с тях. Ето това нещо представляват по 10 ленти в опаковка. Слагат се по 2 на кошер. Малко. Така. С клечка за завиги. Фиксирам върху рамките. Едната. Сега ще я поставим, преди че гнездото ходи по-назад. В тази част мисля, че е добре. И другата я поставяме ето тук. Те са с удължено действие 30-40 дни. Като след това мисля да ги обработи с оксалова киселина, малко да позахладне просто, че сега в момента днеска сме 3 септември, 33 градуса е тук в района на Сливен. Така, сега слагам магазина. Магазина е празен. Извадили сме меда, още август началото.
Сега от разтвора аз съм си белязал тук 300 мл къде е. Така. Ето го. Изливам го в хранилката. И я затварям. Ленти пивар ги купих по 54 лева пакетчето. А мнозестата е 17 лева. Кутийката. Вътре има 2 флакончета, смесват се и става 100 мл разтвор. Това е за сега.